Всеки час прекаран в гледане на телевизия може да съкрати живота на зрителя с 21,8 минути. Ново изследване проследява данни от 100 000 австралийци на възраст над 25 години. Тези, които гледат телевизия 6 часа на ден, могат да очакват да живеят 4 години и 8 месеца по-малко от тези, които не гледат телевизия. Гледането на твърде много телевизия е толкова опасно, колкото пушенето или наднорменото тегло. Това е факт. Но има надежда. Можете да удължите продължителността на живота си с натискането на един бутон, този на дистанционното. Помислете за алтернативни форми на релаксация и забавление, които намаляват заседналия живот и увеличават ежедневната физическа активност на цялото семейство. Не чакайте, изключете телевизора и живейте по-здрав и по-дълъг живот.